Здравейте, само да ви кажа, че имам 1 милион долара в Испания от тази вечер, от днеска. Парите са в Google, там са транспортирани с 1 трилион долара в начин, по който това е носят отговорност от Google Search. Да го знаете това нещо в UK, в Лондон. Те са 1 милион долара, само че те са пари, които са в полза на държавата и са прехвърли в Нью-Йорка. В Италия, а там вече се отчетах по правилния начин, във Франция, в Германия, да, те само те ми останаха, да ви го кажа по този начин, бях си много се досъл. И 100 милиарда долара са в португалска банка, където са веднага включени в Нью-Йорка и са собственост на Световната банка, където е резерва на България, да го знаете. Това е заради моята организация, група Organization Union, ще бъде публикуван малко по-късно в UK, да го знаете. И всякакви призраци от там, дето минават и така нататък, има дуплекс с много имена. Да го знаете това нещо, на наша територия това е лошото качество и понякога се плаща начин за качество, където всички шефове са българи по принцип и те са длъжности и те в Нью-Йорк носят е такъв косъм. И отговор е, като няма финансови средства, като се правите на експерти специалисти, това е отговор от 2008 година, моето послание към БСП, НДСВ и ДПС, нищо лично, както и СДС, ДСБ, ГЕРБ, всичките, които бяха 2008, за европроекта са стана за IT сектора на обратно. Защо съм робувал за първото и второто? То е било, защото това са пари, които малко по-късно ще бъдат заключени в Нью-Йорка и това са пари за имиджа на България и трябва да покажете резултати, да ги защитите професионално на високо ниво, трябва да бъдат доказани, ощетоведени правилно, съгласувани с Европейската народна банка, както и разликата, и те по един много-много слаб начин, така, и като съм казал руски бос, че да, там също по същия начин, в България сме по-така финансово, по-балансирани, по-спокойно, по-правилно, защото не случайно няма инфлация, има някои хора, за това ще ме използват. Ще ви кажа едно нещо, аз в Google имам банка, образователна банка, при навършено средно-висше образование и там си складирам парите и те веднага влизат в Google в полза на за мен и за държавата и инвестиционния фонд, където мен няма намерите, защото това са едни косми стотинки, тъй като България е 27 членка за Европейския съюз, така че това са едни, все едно, примерно, плаща се здравните осигуровки, ще го обясня на едно дете по този начин. Примерно една стотинка се равнява на 1000 на 1 милион косми. От една стотинка би долу горе, така като сплащаш здравната осигуровка, така се явява това нещо, косъм. Косъм означава нещо, което даже не е злато, не е сребро, не е бронз, не е диамант, не е, как да се казва, кихлебар, някакъв метал, който струва повече. Като си купите примерно един пръстен, той струва примерно от производство примерно 5 лева. Примерно. В търговската част примерно струва 20 лева. Примерно, това може да струва и 6 лева. Там 7, 8, 9, 10 лева и така нататък. Та, примерно го възприемете това нещо, една стотинка е нещо, което да го имате на сериозно. Другото нещо, в Google, другото нещо, в Саудитска Арабия, за жалост по слюмкавата част, където е престартирана системата от моите сим-карти, две сим-карти от, как се казва, от Vivacom, както от АНО и останалите там, де са правите на 30 големи специалисти, там са чисти всяко нещо и то е направено по начин, по който няма правите никакви дела, защото не може да носите отговорност, да е по-лесно. Това е нещо, където не може да поддържате Google, YouTube системата на територията на България. Такъв срив не може да се занимават с това нещо. Те се изискат ни специалисти, които са залагат ни софтуерни апгрейди, светкавично, репорти, навсякъде, да, то и аз помагам на себе си по някакъв начин да е по-лесно. Да, аз съм един от донат, Плутон, да е по-лесно, умрел. Е по-лесно в умрел, замразен, мъртъв в фризера, да е по-лесно. Да, труп, мъртъв, да, deadman, easy, това е нормално. То относно, че съм умрел, има някакви хора, които си предават важности, ако имах пистолет, щях да убия човек. Да, безплатно. И те от полицията знаят, че те си го заслужават, защото са буклука. Това е, което мога да кажа, защо го обяснявам така, защото като ми дават акъл, по-късно ще се върна с едни зелени извънземни и зелени човечета и сини, там лоша там от филма, дори лоша там замразения. И жълто човече, аз един син, пък то там сме развоена съмъщно луд, да е по-лесно, както и плюнките спрямо жабата.
с пушенето. Сега много се извинявам на колегата, който е там на Джон. Той е такъв. Сега кой го направи? Руснака ми е една жаба с една плюнка. И той е бил дете. Сега какво го направи? Капиш? I'm so excuse. Пожалуйста, пожалуйста. By the movie. But I'm not actor. Actor, you know, you say, oh, this is not man. Да, това са актьори. Кой е шефа на руския бизнес в Руската федерация в Нью-Йорк? Ай, той е, който го гледахте на Джон. Той е шефа, той е шефа на руснаците вътре на Джон. Да го знаете, той е шефа. Той е другия актьор, тето е с пурата. Той е шефа на Руската федерация от бившия Съветски съюз от Джон. Иска да убие Джон. Да го знаете. И така е. За жалост, тук дуплексите с български език хвърчи Google Translate навсякъде и живеем в лудница. За жалост, от Movie Cut означава взимаш един филм, купуваш го, правиш го каквото си искаш, хората не могат да търпят. Да. И като видите Movie Cut с лошо качество на английски, по принцип хаотично навсякъде, да, Cut означава, не могат да си плащат не могат да се плащат качеството на територията на България и международно. Да, то е истината по принцип. Но дори с шоуметъра в с батерията е също, да го знаете, защото преди го нямаше този проблем. Да. Но когато давате акъл и достава удоволствие, там какво е станало финансово-економически, то е било доста неудобно. Да. Това, което мога ви кажа, какво е станало, не знам. Мен това не ме интересува, да, по принцип. Това, което мога ви кажа, това, което съм казал в момента на висок тон, само да ви кажа, какво съм направил в момента, като се досъх, то е защото като видиш нещо, което не е правилно психически, за жалост в България, аз където да отида да ме разпитат прямо на разпит, прямо въпроса, аз така не че ще ходя в правосъдието малко по-късно там няколко години месеци, десетилетия, часове, секунди, нали, там са 10-50 години, като съм умрел, по този начин, но в Google това се апгрейдва в моя полза, където не можеш да го правиш постоянно. Когато го правят постоянно, нали, в репорти 100 милиарда пъти съм го повторил това нещо, даже не се моля пак там да моли, нови, news, news, paper, умря. Да, аз не е по-лесно. И когато някой ми духа там на милост, така, да е най-големият поклук да е по-лесно и ми достава удоволствие, защото това са едни мишки, които не мога да ги търпя психически, но естествено това е за мой... Не знаете за... Не знаете в момента, нали виждате нещо, имам специален, много специален какъв... Това е телефон, нали знаете, с въображаеми, ако има някакъв дуплекс в моя канал, да знаете, това са слушалки, да е по-лесно, всичко добро.